Здравейте отново! Днес ще правим чизбургери с карамелизиран лук, сиренце, хлебче, кюфтенци, тиган и мароля. Днешното меню е чизбургер. Първо ще направим карамелизирания лук и след това пристъпваме към основното наястието. И така, нашия карамелизиран лук вече е готов. Може да пристъпим към следващата стъпка в рецептата. И така, всички продукти са почти готови, картофите са в фритюрника, се пекат. Остава вече да сглобяваме. Кюфтенците са готови, лука е готов, хлебчетата са готови, маронята е приготвена, сиренето е приготвено. И така, крайният продукт вече е готов.